Въпросителните около бъдещето на Левски продължават. Кандидат-купувачът на Синия клуб Джо Диксън изпрати писмо до медиите, в което твърди, че в последните 72 часа хора от ръководството на Левски са променили условията на сделката и се чувства изнуден. Документа се посочва, че няма да бъде толерирано подобно поведение и ще бъдат обмислени по-нататъчните действия на предприемача. Опоменато е също, че именно Благой Георгиев е осъществил контакта между Левски и Британеца. Все още не е ясно обаче дали написаното е автентично. До момента няма официална позиция от страна на 26-кратните шампиони.